Здравейте! Предимно слънчево време ни очаква в петък, около и след обяд над планинските и източните райони облачността ще се увеличи, но ще се задържи почти без валежи. Сутрешните температури ще бъдат между 4 и 9 градуса, дневните между 20 и 25 градуса. Ще духа до умерен вятър от север-северо-запад. Предимно слънчево ще бъде и в планините, след ще има повече облаци, но само на изолирани места ще превали краткотрайно. Вятърът в планината ще бъде умерен от северо-запад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 13-14 градуса, на 2000 метра около 5 градуса. И в съботния ден ще се радваме на много слънце, повече облаци ще има над източна България, но вероятността за валежи е малка. Температурите ще бъдат малко по-високи, до 26-27 градуса. В неделя. В източните райони ще бъде облачно, след обед на места ще превали и прегърми. В западна България краткотрайни валежи ще има само в планините. В първите дни на новата седмица ни очаква предимно слънчево време. Температурите сутрин ще бъдат предимно между 4 и 9 градуса, а след обед между 20 и 25 градуса. Такава е прогнозата. Сега започва лице в лице. Останете с Светанка Ризова.